Здравейте хора, днес ще играем Баба 3. Баба граните. Станката бомбонката сме пак. Баба, оня дявол е ненормалник. Ще видим как ще го играем. Само с кой? Добре. Само с Грани. Да, само с Грани, защото още не сме. Добре. Кой ще е първи? Аз съм. Добре, са някаква история така. Да, не. Искам да разбера какво ще стане. Как ще го хванат? Камера има. Аз никога не съм посмял да идвам на такива къщи. Само да им правя това. Страшна е къщата. Тук обяснява, че в тази вода има някакъв крокодил. Какво беше? Някакъв крокодил ли беше? Не знам. Видяха го бабата. И дядото. И Сандрина. Добре. И сега знам как се играе тази игра. Добре, скипай. Аз разбирам как се играе тази игра. Добре. Ще почнем да играем. Не знам как се играе тази игра. Тази Грани за сега не е бахчи пътя. Защото винаги, когато игра тази игра, винаги ми става лошо. Тази игра е много мраза. Добре, сега мога да знам как да ги измамя. Не, сега трябва да затворя тук. Знам как се прави. Тук вика, че нещо е... Разбра как се играе. Че сега ме сканира. Бързо. Бабата да не е бързо. Да затворя. Да дойде бабата. Ще изгледа. Да дойде бабата. Мравуняк. Идва. Чувам стъпките. Ето я. Си отворил шкафчето на Георги. Как беше? Айди пътеки ти! Ще бегам звезда, батко, гледай си ма. Сега трябва да събирам камъчета. Камъчета. Брат, знаеш как избягах? Представяш ли баба граница да дойде? Не. Добре, сега малко ще обикалям да взема камъчета. Защото се гледам. Ето сега 4 минути. Мале, тъпата ти си Дрина! Добре, тази баба сега излезе. Искам да я финтирам по някакъв начин.
Майка ти тъпата си синдрина. Ко се смеже, дърфолет. Фазолия си, лай. Близнаци. Я съм. И мъркв. Върви? Да. Значи това е. Сега то мравуняк да ми излезе тук да ми изкара акъла, ще се напикая. Мале, аз как се стреснах. Изкара ми. Мравуняк мръсен! Да ти еба майката! Това ще развали цялото видео. Сега да умре ли? Ще обикалям. Добре, айде да умра. Айде, за толкова ще дам малко шанс. Брат, чак дейко е бавна. Това е тази игра, но не гледам. Чапа къде? О, тук е накъде. Доста важно се, тя ще дойде. Аз се взима. О, тя не се махва. You want to play hide and seek? Ей, бравуяк! Ела къде ти откърта запича е! Ще взема тази бухалка, ще я набра да ни казвам къде тъпата ти синдрина мръсна! Да ти еба майката тъпата синдрина мръсен душ! Малики ти дейва да се изпариш! Майка ти дейва тъпа проститутка мръсна! Добре, майка ти дейва проститутка мръсна. Гледай каква строя. Докато си отмика този поглед от нея, майка ти дейва. Тъпата ти си. Майка ти дейва тъпата синдрина. Ето го мрамуняка. Чакай малко да ти покажа какво ще прави. Абе, я отиди да покажеш кой е Джан Джуно е. Абе, кой те е стрелва? Внимавай. Майка. Абе, какво ти искаш премо слушаш? Няма ти стане. Много скоро ще я уредим. Ай, ти продължи. Добре. Що преднава е? Гледай тако са прави. Ако един... Къде това е? Ако един е такъв гаден мравуняк къде са кога? Нищо не ми прави, глека си тъп. Брат, това ако ми прави да никой. Сега къде имаше още живота? Знаеш как това е много хубаво.
видеото, изнервих се.